Неделята започна с ниски температури от 6 до 11 градуса. През деня над Северна България облачността се разкъса и там слънцето се показа. В южната част обаче остана по-често облачно. Като цяло хладно за сезона с максимални температури между 15 и 20 градуса. В началото на новата седмица времето ще бъде динамично с променлива облачност и чести превалявания. Очакват ни и гръмотевици. Много дъжд ще има в планините, така че времето няма да е подходящо за туризъм. Максималните температури ще бъдат от 16 до 22 градуса. В сряда отново ще има краткотрайни валежи, но те ще бъдат на по-малко места, основно по морето. В четвъртък денят ще започне със слънчево време и ще се затопли.